Преди винаги съм съпазикал, че единствено и само аз мога да оправя този отбор, обаче с тези собственици, който и да дори да стане менеджер на този отбор, няма оправия, разберете го това нещо. На 1 февруари на матча за Манчестър Юнайтед срещу Фулъм на Олд Трафорд се подготвят протести, но вярвайте ми, тези протести вървят до доста отдавна и нищо не се оправя. Проблемите ще се оправят, когато този стадион на Олд Трафорд остане празен. Било то за 2 мача, било то за 3 мача, обаче никога няма да стане и те собствениците го знаят. Знаят го, защото ако ти не отидеш на стадион, те ще го напълнят с макестанци ще смъкнат билетите мъничко и пак този стадион ще се напълни. Освен ако вече не влезете в къщата на Сър Джим Ратклиф и на американците. Те ми говорят за 2 милиарда стадион. Ти не мога да купиш супа на почиващи, това, като се вземат брейка на Олд Трафорд, работиш тебе. За 2 милиарда стадион, оттам си направи сметката, че ние нямаме дирекшн, на никъде не отива този отбор. За 2 милиарда, 3 милиарда стадион ми говорят, че ще го дигат този стадион. Ти не мога да платиш супата да си пътягите, като излядат на почивка. Дошъл да оправи отбора. Ти толкова оправи Ница, че за това дори да оправиш Манчестър Юнайтед, фен на Челси. Фен на Челси ще оправя Манчестър Юнайтед. Бягай от тук, човек. Сега, ако имаш други собственици, ще да кажа, че аз съм единственият човек, който мога да оправи този отбор, обаче трудно.